Здравейте, ученици! Днес с вас ще си говорим за една много приятна тема. Във втори клас си говорихме за нея и сега ще видим какво сте запомнили. Подготвила съм ви 2 игри. Нека да видим как ще се справим. На първата игра трябва да прочетете представителите на живата и неживата природа и да свържете всеки представител към неговата група. Водата е към неживата природа. Хората са към живата природа. Животните също са към живата природа. Въздухът е към неживата природа. Растенията са към живата природа. И Слънцето е към неживата природа. Отговорили сме правилно на всички въпроси. Нека да преминем към втората игра, а тя е викторина, на която трябва да отговорим. Въздухът храни ли се? Разбира се, че не. Въздухът расте ли? Не. Колко време може да издържи човек без въздух? Само няколко минути. Браво, ученици, справихте се чудесно. Животът без въздух е невъзможен и той е природно богатство. Точно заради тези причини човек трябва да пази въздуха чист. Днес с вас ще вземем урока свойства и значение на въздуха. Запишете заглавието в тетрадките си, а аз ще го запиша на дъската. Нека да запишем и първа точка. Какви свойства има въздухът? Нека да разгледаме схемата и да видим какви са неговите свойства. Първото, което виждаме, е, че той е прозрачен газ. Той не се вижда, но ако повеем с ветрило или с хартия, ще го усетим. А сега, за да ви покажа следващото свойство, а именно, че въздуха заема място, ще ви демонстрирам с помощта на сламка и чаша вода. Ще ви пусна видео, на което ще видите как детенце продухва сламка в вода и се получават мехурчета, които са пълни с въздух. Ето виждаме как, когато детенцето продухва със сламката във водата, се получават мехурчета, които са пълни с въздух. Така разбираме, че въздуха заема място. Следващото свойство на въздуха е, че той прониква навсякъде. Това ще го докажем, като използваме аквариум с вода и бутилка. Когато потопим бутилката с отвора надолу в нея, не прониква вода, защото тя е пълна с въздух. Но когато я наклоним, в нея прониква вода и се образуват мехурчета, които са пълни с въздух. Сега да запишем и втора точка. Какво е значението на въздуха? Въздухът е необходим за дишането. Човек може да издържи без въздух само няколко минути. Въздуха е необходим за горенето. Без въздух няма как да се поддържа горенето. Това ще го докажем с помощта на 2 свещи. Когато ги запалим, едната ще я похлупим с чаша и ще видим дали ще продължи да гори. Щом я похлупим, виждаме, че едната свещ изгаря. Това означава, че тя няма въздух и затова не може да продължи да гори. Тази, която не е похлупена, продължава да гори, защото въздуха поддържа нейното горене. Запишете и трета точка. Защо трябва да пазим въздуха чист? Въздуха се замърсява от дейността на хората. В него попадат прах и други вредни вещества, които причиняват заболявания. Замърсяването на въздуха ще намали, ако поддържам чистотата на селищата и природата. Също така е хубаво винаги да проветряваме помещенията, в които се намираме, защото издишаният от нас въздух съдържа вредни вещества. Трябва да се опитваме да живеем колкото се може по-екологичен начин на живот. Нека да преминем към учебната тетрадка, да отворим на страница 9 и да направим упражнение номер 1.
Кои от свойствата са характерни за въздуха? Отбележете в таблицата с да или не. Като използват данните от таблицата, попълнете изреченията. Упражнение номер 2. Попълнете схемата. Какви са значенията на въздуха? Заключителната част. За домашна работа ви давам останалите упражнения от страница 9 в учебната тетрадка, а именно упражнение 3 и упражнение 4. В трето упражнение трябва да обясните защо помещенията, в които живеем и работим, трябва да се проветряват често, а в упражнение 4 да отбележите с тича замърсителите на въздуха и да отговорите как да се намали вредното влияние на тези замърсители на въздуха. Благодаря за вниманието.